възпитаниците от професионална гимназия по облекло Нетка Иван Лазарова ви представяме колекция на тема "Изкуството в мен". Моделите оживяват чрез покривите на русинските сгради. Покривите на русинските сгради – домът, в който съжителстват спомени с настояще. Магичното, което те кара да се връщаш към родното място. Величествената река Дунав. Величествената река Дунав, обединяваща различните езици, култури и истории. Свещената река на Русе и символ на неспиращо вдъхновение. Витият мост на градския кей. Витият мост на градския кей. Романтичната пасарелка, обединяваща любов и красота, посрещаща всеки изгрев и всеки залез. Истории, които стоят зад всяко катинарче, заключило по една съдба. Телевизионната кула. Телевизионната кула – най-точният ориентир, че по суша, въздух и вода навлизате в пределите на Русе. Кулата извисила снага над хълма Левента. Фонтанът пред Сребърната палата. Фонтанът пред Сребърната палата, синьото вълшебство на площад Свобода. Гълъбите, детският смях и пръските създават дантелената атмосфера на нашия център. Католическа църква Свети Павел от Кръста. Католическа църква Свети Павел от Кръста – рядък образец на готическата архитектура, с уникалните си стъклописи, островърхи кули и класическите звуци от орган. Тя е поредната перла от градският колорит. Пантеон на възрожденците. Пантеона на възрожденците – израз на признателност на българския народ към подвига на революционерите. Паметно място с национално значение не само за русенци. Цветната ваза в парка. Цветната ваза в парка – красива магия от градския пейзаж, на която се радват всички русенци и гости на града. Най-личните картини на майстора. Най-личните картини на майстора, неговите женски портрети, най-красивото обяснение в любов, което българката някога е получавала. Балетът. Балетът събрал толкова нежност, грация, въображение и емоция в себе си. Сред благоуханието на цъкналите лепи край Русенската опера разкриваме света на едно от най-изящните изкуства.
Моделът, издържан в актуалните за 2023 година цветове зелено и Вива Маджевда, спечели призова награда през месец април на национално състезание на МОН «Млади таланти в модата». Второ място в категория «Модно ревю». В забързаното ежедневие на 21 век съвременната мода търси атрактивност, към която се прибавят традиция, култура, символика. Уникалните дрехи претворяват свободния дух на града ни и енергията на младите хора. Ние обличаме духа, а не само тялото си. Благодарим за чудесното атрактивно ревю. Следва изпълнение на Теодора Йорданова от хоров състав при детско-юношеска формация Зорница към